Здравейте, хора! Аз съм Дени и днес ще играем... Защо не мога да намеря играта? И днес ще играем Bloxy Quest. Така. Да попитам, искате ли да играя други игри, освен на телефона и на компютъра или на PlayStation? Искам да ви кажа, лайкнете, коментирайте, абонирайте се и започваме. Ако искате, гледайте, ако искате, не гледайте, но почваме. И абах как се чува това. За вас не знам как е, но аз ще го намаля малко, защото е много шумно. Да попитам, искате ли да правя такива видеа, които си говоря с вас и най-вече да си общуваме, да си пишем и скоро време ще има и стримове в Kik. Ще оставя линк долу в описанието, май, не знам. Като за това искам да ви питам нещо. Искате ли да игра с моя... искате ли да участва и моя приятел в видеото? Ако искате, напишете. Ако не искате, не дайте, пишете. Така че... Ако е много шумно, много съжалявам. Защото... играта е такава и умрах. Много хубаво. И да... Това ще е видео, в което ще си говорим. Това е първият ми клип, между другото. Скоро ще съм и с камера. За това, че да. Или това е много шумно. Така. И да ви попитам друго нещо. Ако искате да снимам гейминг видеа на GTA 5, Minecraft и други такива, мамка къде го сложих, и други такива игри, пишете в коментарите. И харесват ли видеята, които правя? Имам второ видео, което е в канала ми с един друг мой приятел, но да. Ако питате кой шуми до мене, това е брат ми. Така че, съжалявам. Той не иска да го включвам във видеото. Така. И още какво ще да ви питам. Мисля, че беше това, но... да. Няма какво да кажа друго. И... скоро ще правим влогове. И... брат ми мисли да се включва в клиповете, но да, сега още мисли и не е сигурен дали иска. И ще го питам, ако иска да е с мен, но аз нямам. Мамка, къде го сложих. Но ако иска само, аз не го карам. И според вас, кой е най-добрият ютубър? Искам да пишете в коментарите. Брат ми по-тихо. Да. И ако искате още такива видеа, които да си говорим, всъщност вие няма къде да си говорите с мен, но аз си говоря с вас. Между другото, може да играя Minecraft паркур и да си говорим. Да. И за сега това е. Мога да ви кажа чао, но също... айде чао. Да, той няма какво да кажа друго. Чао.